Чувам го постоянно. Трябва да си по-отстъпен. Трябва да си по-земен. Хората не те разбират. А защо по дяволите трябва да ме разбират? От кога разбирането от мнозинството е станало мерило за стойност? Мухите също се събират на хиляди около определени обекти, но това не прави обекта произведение на изкуството, нали? Стига сме се извинявали за това, че сме по-умни, по-начетени или просто по-дистанцирани. Модерният свят е обсебен от идеята трябва да си един от нас. Но истината е, че прогресът никога не е бил дело на един от нас. То е дело на онези, които са имали смелостта да се отделят от нас. Елитарността днес не е въпрос на пари или титли. Тя е психологическа хигиена. Тя е отказа да консумираш интелектуална бърза храна. Отказа да участваш в общия хор на възмутените идиоти. Да, самотно е. Да, ще те нарекат арогантен. Но арогантността е просто име, което посредствените дават на самочувствието, което не могат да си позволят. Специалните хора не търсят одобрение. Те търсят себеподобни. И ако ти се чувстваш неудобно от това, което казвам, чудесно! Този монолог не е за теб. Този монолог е за онези, които все още държат ключ от библиотеката, докато останалите палят огън на двора. Бъди елит не заради другите, а за да не се отдавиш в общата сума.